Jumping the wildest and the most insane. Jumping the wildest and the most insane. Здравейте и добре дошли отново в Репорти на Академията. Аз се казва Милен Младенов. В предишното издание разбрахте какво е сториборд, как да си го направите сами и как да използвате шаблоните на Репорти на Академията. Днес ще ви дадем няколко бързи съвета и ще ви покажем някои хитрости, които може да използвате, когато рисувате вашия сториборд. Здравейте, сега ще се опитам да ви дам няколко бързи съвета или всъщност да ви покажа някои хитрости, които може да използвате, когато рисувате вашият сториборд. Сега ще преместя тези шаблони. Искам да ви обърна внимание, че абсолютно не е необходимо да правите подобен тип картинки, които са доста по-детайлни от тези. Както виждате, сами по-простите скици носят абсолютно същата информация като по-сложните детайлни картинки. Сега ще надпиша този сториборд, например това да кажем е сцена 1 и това вече съответно е кадър. Използвайте съкращения. Кадър 1. Така, какво може да напишем долу в поленцето за информация? Веднага виждаме, че това е близък план. Можем да си го напишем. Близък план. Съкращението на което ще бъде. Аз лично ви съветвам винаги да използвате съкращения, когато пишете различните планове, тъй като, както виждате, това отнема време и доста място от свободните редове, които са ви оставени тук за различни бележки. И ето, преминаваме към простата скица. Не, също можем да я кръстим кадър 1, тъй като изобразява абсолютно също нещо. Написваме си близък план. И както виждате, тя носи точно толкова информация, колкото и другата рисунка. Разликата е, че за тази ще отделите много по-малко време, за да нарисувате, отколкото за тази. Ще номерирам и следващите кадри, съответно. Кадър 2, дублира се отново кадър 2, ще го видим. Това е среден план. Среден план. Искам да ви покажа и още нещо. Вероятно забелязахте различното положение на носът в различните картинки. Аз лично го използвам, за да се ориентирам по-лесно на къде гледат героите. Както виждате в случая, ето в първите два кадъра, т.е. в кадър 1, героите гледат в тази посока, което се определя и от положението на носът им. Както виждаме в кадър 2, ето, героят е изцяло с лице към камерата, което е отразено и в, разбира се, по-простата скица. Тоест, положението на носът може да ни даде представа дали, да кажем, героят е с лице към камерата, в полупрофил. В случая пък тук виждаме, че положението на носът и на очите ни дава възможност да разберем, че героят ни е в профил. Тук съответно планът е крупен. Това ще го напишем ето така. И съответно в тези празни редове може да записвате всички допълнителни неща, които смятате, че са ви необходими. Т.е. ако има по-специален ракурс, например, тук в повечето случаи имаме нормален ракурс, така че може да си го запишете, ако ви е необходим, но в повечето случаи записвайте ракурса само когато той е по-различен от нормалния, за да не се претрупват редовете с излишна информация. Така, преминаваме към следващият шаблон, който искам да ви покажа. И ето тук още една хитрост, която искам да ви споделя. Когато рисувате с тънкописец, винаги подлагайте празен лист между двата шаблона, защото, както виждате, остават неприятни следи и ако го нямаше този лист, всички тези следи ще да бъдат съответно тук. Така че използвайте празен лист между двата шаблона, когато рисувате с тънкописец или маркер. И тук за последно искам да ви покажа някои по-специфични похвати, които може да използвате, когато правите вашият сториборд. Ето тук виждаме два кадра, които са свързани с стрелка. Всъщност, например, ще ги номерираме. Това е, да кажем, сцена 2 и съответно това е кадър 1. Използвам съкращение, кадър 2.
Например, в случая това, което изобразява тази стрелкичка тук е панорама, съответно от ляво надясно виждаме от мъжът към жената. Така, можем да си го запишем отдолу в редовете, така че да ни подсеща. Виждаме, че героят ни е в близък план. Имаме панорама, съкращаваме пан. Както си спомняте от урока за снимачен план, панорама от ляво надясно се нарича европейска. Може да си сложим едно Е. И можете и тук да поставите още една стрелкичка. И съответно стигаме до другият кадър, който отново е в близък план. Тук може да имате развитие, например да се върнете обратно от жената към мъжа. Съответно тогава ще имате панорама арабска, т.е. от дясно наляво. С подобен тип кадри може да изобразявате, да кажем, снимането на разговор, в който с помощта на панорамата винаги следите говорещият. По по-прост начин може да го направите, както е показано тук с тези скици. За да не използвате два кадра, просто по този начин разделяте един от кадрите на две и съответно можете да изобразите посоката. Тоест имаме отново близък план, пан, има и други означения за движението на панорамата, но сега няма да се занимаваме с тях. Достатъчно е да знаете тези. Разбира се, ако имате желание, може да използвате и по-различни означения. Важното е да са удобни за самите вас. Преминаваме към още един пример. Тук е изобразено движението на лещите на камерата или така нареченият зум-ин. Ето, веднага ще си го запишем. Зум-ин. Винаги, когато изобразявате движение на камерата, поставяйте стрелките извън съответният кадър. Както виждате, тук има и още един по-малък помощен кадър, който съответно показва докъде ще се приближим с така нареченият зум-ин. Можем да си запишем отдолу това, което виждаме в кадъра, т.е. зум-ин от това е общ план до това е близък план. Съответно преминавам към следващият пример, в който виждате, че стрелката се намира вътре в кадъра. С подобен тип стрелка изобразявайте движението на героите в самият кадър. Ето както виждате, тук имаме един, да кажем, далечен план, в който героят се движи дясно. Например, надясно, или героят влиза в сградата. Така, преминаваме към следващият и последен пример, който искам да ви покажа. Както виждате, тук имаме стрелка в кадъра и извън кадъра. Съответно, това иска да покаже, че както виждате, нашият герой се движи надясно и камерата ще се движи така, че да го следи. Тоест имаме движение на героя от ляво надясно и движение на камерата от ляво надясно. В случая, както виждате, това е общ план и имаме, да кажем, общ план плюс панорама от ляво надясно европейска. Общо взето, това е всичко, което ви е необходимо да знаете, за да направите сторибордът за вашето филмче.
Jumping the wildest and the most insane. Това беше всичко за този епизод на Репорти на Академията. Не забравяйте да го споделите, ако ви е харесал. Проверете описанието под този клип, където освен традиционните полезни линкове ще намерите и такъв, чрез който може да си свалите нашите шаблони за сториборд. Толкова за сега, аз ви оставям до следващия епизод, а до тогава правете добро и гледайте български филми. Jumping the wildest and the most insane. Jumping the wildest and the most insane.